Добро утро! Добре дошли в канала на Галя Дейсигнер Арт. Тази сутрин ще ви покажа видеоурокът си как изработвам един продукт. За целта вчера след обяд закупих една бобина, която е в цвят тъмно вишнево и тъмно синьо, с дължина около 38 метра. Материалът, който в момента използвам, е ето този. За постигането и изработването на моят панер чанта продукт. Техниката, която прилагам, е ето тази техника. Не е толкова трудна, тя е за изпълнението на панер в чантите, който продукт ще бъде малко по-късно реализиран и ще бъде предназначен за поставянето на моите ръчни инструменти. За изработването най-напред се изработва базата, дъното на панерът, откъдето започва да се придава с по една нишка и една въздушна петелка, за да може да се образува формата на ето тази окръжност. Инструментът е професионален F4.0 мм и се изработва панерът чанта ето така по този начин. В последствие тук ще бъдат поставени, само да ви презентирам, моите ръчни инструменти, когато бъде готов, ето така, по този начин. Ще има височина и ще бъде обработен с още допълнителни нишки и материали в различни цветове. Благодаря ви, че бяхте с мен, приятели, в моят канал, в моят видеоурок. Надявам се да съм ви била полезна с това, което правя за вас, за това, защото вие сте моето удовлетворение, за това, защото всички носим позитивна енергия и се надявам да прекараме чудесно един прекрасен ден. До скоро в следващият ми материал на видеоурокът ми. До скоро, обичам ви!